се Гергьов ден. Голям български празник. Ние в нашето семейство също празнуваме този голям празник. Решихме да засадим едно дръвче, защото дръвчето е символ на благополучие, благоденствие. Надявам се ново начало. Желая ви, приятели, тъй като се намираме в едно така деликатно положение, да бъдем много позитивни, да не се страхуваме и да продължаваме да почитаме българските празници. Желая ви един прекрасен, весел празник и бъдете живи и здрави!